Минети. Кавали. Кавали, минети. Надолу и надясно държим. Може. Пързото е по себе. С други думи. На време? Дом! Това беше там. Да, това е нормалната реакция. Я чакай малко само да направя кадрите тук. Без глупости. Без глупости. Пещерняци. Останах болен тук. Паркур? Ако си взел нещо. Трябва да държим дясно някъде вече. Не знам. Ама да, и лизинката е тръгнала. Сега ще тепим групата ли? И да, надясно. Човек не знам къде минахме, ама беше... Не, то идеята беше да ги чуваме и да знаем, че на около 20-30 метра от скалите трябва да се движим успоредно постоянно. Ама, те скръжали. Пребройте се всички ли сме тук? И аз. Надясно някъде надясно. Добре. Да, бе, добре сме. Лозината ли? Аз съм пуснал. Лозина. Май нещо подобно. Ама беше яд, че после малките на лагера можеха да увиснат на лозината, пък аз вече не можех. По-тежичък. Да. Тя беше дебела, ама мен не можеше да ме задържи. Те обаче...
не нагоре. Зависи къде искаме да стигнем. Зато и добре, че е каската. Абе, някой нали пита каските трябват ли, ние викам долу трябва. Изпис парите. Да, изпис парите. Точно. Давай, дръж посока някоя. Диагоналче. Ако намерим пътека, стана съвсем безинтересно.